Огромни задръствания се получиха по малките улички, както и по основните пътни артерии, през които се пренасочва движението като улица Раковски. Лошото време и стартът на ремонта на булевард Дундуков изненадаха много софиянци, които трябваше да изчакват по 15-20 минути на едно място, преди да продължат с автомобилите си по маршрута си. Част от булевард Дундуков, участъкът от булевард Цар Освободител до улица Раковски, е затворен за основен ремонт, който ще продължи до 31 август. Реконструкцията включва релсовия път, пътната павирана настилка и тротуарите. Предвидено е също изграждането на велоалея, която ще бъде от южната страна на булеварда. От събота за ремонт е затворен и друг ключов булевард Прага, а трафикът там също е силно затруднен заради изместването му в малките улички.